И така, нека да погледнем как изглежда от висши снимки, как изглежда една сесия на шаро, която я пускаме на бърз кадър. Това е едно разглеждане на шаро, което вече, както се вижда според времето, наближава сутринта. Става дума за януари месец, когато навънка е доста студено. И ние сме го оставили шаро да гледа. При такова едно наблюдение може да видим как изгрява слънцето и как се местят сенките, как се сменят цветовете по време на изгрев. И това вече според времето изглежда, че слънцето напълно е изгряло. Може би много от вас ще направят и по-хубави кадри от този.